Вие спряхте? Добре. Искаме. Надя, стига, могат само. Коте, как може? Стига, разбрах, стига, могат само. Качи се в колата сега. Всичко точно, няма никакви проблеми. Те карат срещу нас. Малата му, няма чукано, нали? Как няма? Изкъвтиха бронята. Как ни наведя? Ти караше срещу нас. Ти направо върху нас. Как може? Как може срещу нас да карате? Виж, чакай. Ти се качу върху нас, бе, какво ми се караш? Татко, стига, ма, спокойно. Къде се качи? Добре, виж ми къде сме спряли, виж. Ти къде караш? Чакай да видиш. Виж къде спря. Я виж ти колко разстояние имаш, погледни. Задържай ма. Искам да ме задържаш. Чакай, искам да ме задържаш. Чакай, Надя, чакай да си върша служебните. Ама как може? Погледни. Слушаш ли ме? Няма, чакай, татко, нищо не се. Стига, Надя. Звъни на Могат само, 112, стига, Гергане. прекрати този телефон. Звъни на 112. Звъни. Коци да ме задържат, нищо не съм направила. Мария, спрема атаки. Нищо не си направила. Пречиш ми си. Виж ви какво направихте. Аз не съм направила нищо. Дайте ми личната карта. Чакай, манате. Господин, не са дядо. Сели в колата се. Ма как може, виж по средата какво направихте? Стресирахте децата и нас. Върху нас карат патрулката, виж какво направиха. Брат ми, това са, що за риба ходим? Ето големите полицаи. Трябва да изпълни кап, да дойде, защото за малко смисъл, нали? Но трябва да се издаде протокол за това нещо. Ти направо върху нас караше. Стига, могат само. Чакай да чувам. Ce vom promenge tradinie. N-ai problemi, n-ai bune. N-ai problemi, не е голяма работа, халандро мандро. Ама коги калдим. Да се сложиш колана, стана да потия. Пиваш ли това? Виж къде кажеш аз. Виж къде кажеш. Господин полицай, трябва пишете му един акт за кола, не е проблем за това нещо. Ама, ето са, тази жена тук почва да ми дига панери. Ама ти срещу нас караш. Ти справо срещу нас. Защото казвам, че утре ще се видим съда. Добре, извикай ма. Тудар къде завти хъм родесла. Ce promenge tradinie. N-ai качи, какво те тера? Mama e hatumanță. Da? Не бе си бари беля, Ce geane s-o sinuceala de ami? Добре, най бари беля. Ce gara ca ne N-ai că gara. Родя la фенерес. Мама